Чисто тематично. Добре, честит празник. Какво означава за теб на, точно на тази дата да приемеш един човек като Николай Вълев в твоята зала? Ми огромен жест за това, че той прие нашата покана. Да благодаря на партия Атака, която изобщо го е поканила в България по този повод. И аз му благодаря на самия Николай Вълев за посещението и за това, че се откликна да дойде тук и да се видиме. Аз съм правил не един път и два пъти спаринги с него. Точно когато отивах към Германия и ме пробваха за професионалния ринг. Именно той беше човека, който изпита моите качества за професионалист като професионалист. На трети мерт, какво е твоето послание към българите? Ми посланието към българите е да просто да обичат малко повече държавата си, не малко, а много повече. Да вярват, че с нищо не сме по-лоши от останалите, просто трябва ни просто малко време. Пожеланието ми също към политиците е да изхождат от, не от партийни интереси, не от лични интереси, а да изхождат единствено от интересите на народа. И аз съм казал и на не на един и двама политици в очите, че това е тяхната реклама. Не им трябва никаква друга реклама, освен това, което направят за хората. Как? Виждате и последно време колко хора така си отидоха от този свят. И аз винаги казвам, че всички сме временно, нищо няма да вземе с нас, затова нека да направим нещо за хората, които са след нас. Как върви подготовката за предстоящия двубой? Ами подготвихме се на Белмекен. Днеска слезнахме на Белмекен. От Белмекен изпратих световните шампиони, те си тръгнаха. Аз слезнах специално, го бях планувал така, да мога да съм в София за националния празник. Подготовката ще продължи в Германия другата седмица и така. Кой е най-нетрадиционният 3 март, който си посрещал, да речем, в чужбина, например? Ами така, сега не мога да кажа. Много са празниците и българските, така, не мога да кажа нетрадиционен. Но аз винаги съм почитал 3 март. Естествено, трябва да сме благодарни и на руския народ за това, че малко или много е помогнал за нашото, за това, което сме в момента. Малко или много е повлиял в нашата история. И мисля, че не е малко. На 3 март как ти прозвучаха думите на вашия гост да се уважават повече шампионите и хората като теб в случая? Оценели ли са достатъчно българските големи спортисти? Именно това прави Русия велика, защото има такива велики хора като него. Мисля, че трябва да се взима пример от такъв човек и смятам, че тепърва ще се развиваме като народ и като култура и като общественост. Смятам, че да, определено някои неща ни куцат, но мисля, че уважението така все повече и повече се показва от хората и от политици и така. Ще те видим ли в най-добрата ти форма на 7 май? Ще стигне ли времето за подготовката? Един въпрос, който често задаваме. Смятам, че ще ме видите в много добра форма. Смятам, че ще се подготвя супер. Има време. Надявам се да имам най-добрите спаринг партньори, за да мога да се подготвя и да съм уверен в себе си. Какви са основните ти притеснения в този момент? Дори когато говорим за играта на твоя бъдещ съперник. Нямам никакви притеснения. Абсолютно никакви притеснения нямам. Приемаш критиката, мненията на боксовите специалисти, визирам Палми Ранчев, четох, че неговото мнение е евентуална загуба. Не дай си Боже, ще се срина, може би, твоята кариера. Ами дори да има загуба, дори неговото мнение така, не дай си Боже да бъде факт, едва ли ще се срине. Нищо в мен не може да се срине по никакъв повод. Според него нямаш голям напредък при настоящия треньор Оли Вегнер. Ти как се чувстваш при него? Ами определено трябва да почне по-често да чета неговите книги. Аз се чувствам отлично. Моята подготовка върви добре. Но, нали, в крайна сметка всичко се показва на ринга. И ринга показва кой какво е правил и как е работил. Палми може да си пише, може да си говори. Разучавате ли съперника? Ами да, изгледахме му много мачове.
и определено смятам, че съм по-добри боксер. Работите ли върху защитата ти? Оли Вегнер каза, че трябва да работите повече. Работиме и върху това. Не само върху това, но и върху защитата много работиме. Смятам, че е значително подобрена. Това ще видите вие самите като професионалисти и като непрофесионалисти, но се надявам да ви направи впечатление. А ще те видим ли в София на матч? Има ли? Ми, защо не? Въпрос на време, пак ще кажа. Отново отговарям малко скучно по този въпрос, но е въпрос на време. Това е истината. Въпрос на време да направя един матч тук, който така да бъде пак голям успех. Може ли да е матч за световната титла? Няма нищо невъзможно на този свят. Нали знаете какво са казали майите? Че няма нищо невъзможно, освен това, което сами си поставим като ограничение. Като спортист, който не само, че не забравя да казва, че е българин, но постоянно го повтаря навсякъде, където отиде, каква България искаш да видиш следващия 3 март? Даже, ако ще да ми вярвайте, много пъти се спирам, за да не кажат, абе, той преиграва или нещо, не, нали, той го прави изкуствено и фалшиво. Много пъти даже се спирам и някои неща така ги, просто ги потувам, да не ги показвам. Но надявам се следващия празник, следващия 3 март, България да бъде така една много по-добра държава за живеене и много по-уютна на нас българите. Наистина се надявам, защото смятам, че няма време. Просто и самите политици вече и хората са до така степен обезверени, че няма за къде, няма за кога вече да се шикалкави и да се играеме на фалшиви протести, да си играем на игрички, на фалшиви показни, някакви партийни и еди какво си. Просто смятам, че трябва да заработят и България, а и въпреки всичко на България трябва малко време. Просто трябва да го извървиме пътя. Не става от един път, знаете. Как би отговорил на думите на Тайсън Фюри, който вчера се закани да изнасилва всички свои претенденти в категорията и ги нарече с обидни думи? И как би му отговорил? Значи, може да дойде да пробваме. Да, пък ще видим кой кого. Нали, в това тук не мога да кажа, мисля, че сме определено шампиони, но става просто, че наистина на него му пожелавам сега с Кличко да направят още един матч и смятам, че ще го бия отново. Ако съм на място на Кличко, не бих играл. Много е по-важно от другия жълтия въпрос. Благодаря.